Така, това е един абсолютно нормален обяд. Да. Абсолютно сме само двама човека на масата. И аз естествено. Баща ми твърди, че съм алкохолик, но това не е вярно. Не е вярно. Не е вярно. Не е вярно. Имаме 4 чаши, защо? Защо пробваме бирата? Защото не сме намерили още достатъчно останала чешка бира, която... Тая бира между другото не съм е пробвала. Но Ванко твърди, че е много добра. Много. Много. Ще бъде пробвана и тя. Обаче мисля, че започва нашата маса да изглежда зле. Трябва да помолим за повече прибори, така че да изглежда, че идват още хора. Боли може му златната сцена. Здравейте, аз съм устата, край мене са много полуголи мъже, но те са заради мен. Плюс мен. Аз не съм още полугол. Театър град Бургас. Но мога да се съблека. Аз мисля, че ще се съблека на концерта. И да се има да излезе. Понеже разбрах, че Азиз вече не е целувал както едно време. Аз желая лично да бъда целуната от Азиз, но по този начин, по който Малума го прави. Желая да бъда изведена на сцената лично от него, избрана. И желая да бъда създадено напрежение в мен и очакване. След това желая да бъда страстно целуната. Аз съм устата и съм в летвицата в град Бургас. Край мен са много полуголи мъже, но те не са тук заради мен, а заради шамадурата на поп-фолка Азиз. Шамадура, защото че не си никога няма да поздравя. Който се целува точно 10 август тук в летвицата в град Бургас. Чакаме. Аз за това дойдох. Някой си мисли, че съм дошла тук по работа. Не. Аз дойдох за голите мъже. Това е лично мое хобби, занимание, лично мое желание. Приоритет. Както вече ви питах в Instagram questions. Кое е първото нещо, което забелязвате в един мъж? Ми е това, което аз първо забелязвам. Чек сега. Това е Ванко. Устата. Това е пичът, запознах се с него, не му помня името, който организира концерт на Азиз. И това са полуголите мъже, които аз дори не бях забелязала до преди малко. Аз си падам подпадки. Какла. That's a lemon mojito. Well, you ain't got lime, you got lemons. Лимонов мохито му викаме ние. Като няма лайм, има лимони. И си правим лимонов мохито. И така, прибрахме се. Излязохме на обяд. Прибрахме се в 6. Урок на деня, не пиете на гладно. Не се получава много добре, супер е приятно. Чувстваш се много щастлив от себе си и от всичко, което си постигнал до сега в живота си. Но след това малко започва да боли коремчето. Какво друго исках да ви кажа за концерта на Азиз? Аз няма да ходя на концерта на Азиз. Това беше абсолютен майтап. Нямам намерение да се целувам с никой. Още по-малко с него. Устата между от хора. Устата е най-якия пич в българския шоу-бизнес. На мен това ми е най-дългото приятелство. В шоу-бизнеса приятелствата не траят. На мен това ми е най-дългото приятелство, което е от... колко годишно... Опа, не трябва да се бърчкам, ми казаха. Една приятелка ми каза да не се бърчкам, защото тук ще появи една бърчка, която после не се оправя. Да, в шоу-бизнеса приятелствата не траят ама грам. Те и в живота не трябва да не говорим за шоу-бизнеса, но остата е един от най-яките пичове, които аз познавам. И един от най-истинските. Ние сме приятели от 2 горе-долу 7 години. Да. Но е яко, като има някакви други хора по терасите. Какво исках да ви кажа? Ще оставя него другия път да ви разкажа всъщност как се запознахме, което е мега вълнущо. Супер изтрещяла съм на време, правих някакви много изтрещяли неща. Супер по изтрещял начин се запознахме. Така че май стига толкова за днес, защото на мен ще ми се стопли мохитото, ще ми се стопли пъпеша. Единствено оризовите ядки мисля, че ще издържат. Нали, Рейни, ти вече си напрегнат. И ти си напрегнат. Да, аз ще си спия това уникален плейлист, между другото, може да си го пуснете, само да фокусира. Фотомата Диавара, мисля, че се произнася. Уникален плейлист, божествена музика, особено за тераса.
мохито, хубаво настроение и позитивна енергия. Абонирайте се за канала ми, оставете едно лайкче на това видео или дислайкче, ако сте хейтери, все ми е тая. И ми кажете вие какво обичате да пиете лятото, когато никой не ви гледа обаче.